Горещо е, притеснявам се да тръгваме. Здравейте на всички, с вас е Тимон и това е гигантския антистрес таралеж. Много е як. Това са 2 литра течен азот минус 195 градуса, т.е. студен, да. Какво ще стане, ако потопим антистреса в него? Мисля, че ще е интересно. Течният азот завря и е готов да замрази всичко и всички. Потапяме нашия таралеж Нейл. Вау, той плува, въздухът вътре не му позволява да потъне напълно. Хайде да го изпуснем. Трябва да замразим въздуха вътре. Нека го поливаме отгоре с азот. Какво беше това? Той стреля. Леле, май си оставил бомбичка. Вижте как стана това. Готова, потъна и сега не можем да го извадим. Трябва да излеем течния азот. Какъв е този мехур вътре в него? Здравейте на всички, тук са Тимон и отдавна не сме правили експерименти с лава. С истинска нагорещена до 1500 градуса. О, да, май беше още от времето, когато се опитвахме да прекараме лава през месомелачка. Накратко, в това видео някои абонати ми подсказаха да опитам да разбера как лавата, която по същество е от силици, може да прогори същия този силици. Говорим за стъкло. Добре, няма да ви държа в напрежение, хайде да разберем колко стъкла може да пробие нагорещената лава и нагорещената мед. Тук си е като състезание. И да, не забравяйте да ударите един лайк и да се абонирате, ако искате още такива видеа. Този път ще вземем вече 4 стъкла, не са толкова дебели, но пак са си нормални. И за да имаме представа колко бързо нагорещената субстанция ще преминава през всяко от стъклата, ще ги отделя едно от друго. Така ще виждаме ясно как лавата и нагорещената мед преминават слой по слой. Така че да започваме ще е интересно. Накратко, за да не строим пирамиди, понеже се притеснявам, че това ще е нестабилна конструкция, решихме отгоре да сложим веднага 2 стъкла. Такава си двойна защита, защото те ще поемат първата висока температура. И ще се спукат пари. Поне така би трябвало, после лавата трябва да мине през 3-тия слой, а накрая чак през 4-тия. Не знам дали лавата ще може да мине през толкова слоя, но поне ще проверим дали ще успее или не. Ако вече сте забравили лавата, при мен е истинска. Такива лавови камъни купувам от специални магазини за рибки за аквариуми. И тази лава е италианска, от вулкана Везувий. О да, и аз самия съм шок. За да има шанс лавата, понеже тя много бързо изтива, си купих нов тигел за 13 кг. Вижте го в сравнение с талия. Добър размерна е, но всъщност лавата ще е само 2 до 3 кг. Както казах, тя е много лека, така че ще сипем повече ето така. И хайде да стартираме нашата пещ, която и може да нагрява предмети до 1500 градуса. О, да, това е на ръба, хора, честно. Температурата на топене на лавата е около 1000 градуса, но така пише в Уикипедия, в течно състояние. По някаква причина тя става течна чак при 1500 градуса и нагоре. Не знам защо, но пробвахме да разтопим и на 1300 и на 1400 градуса и не се получи. Наложи се дори да модернизираме нашата пещ. И между другото, това е обсидиан, но е като стъкло, също толкова крехък. Освен това, понеже сме 100% за безопасността, научихме абсолютно всичко. Аз с лава вече работя повече от 2 години. Да, и ще имаме импровизирана стена срещу пръски, макар че какви пръски може да има от лава? Освен това, имаме цялата екипировка, започвайки от престилка на ковач и стигайки до пожарникарски ботуши и ръкавици. На главите си имаме 2 слоя защита от пръски, от пара и газ, а също така имаме специален грайфер, за да излеем лава на разстояние от 1,5 метра, така че дори не си помисляйте да го повтаряте. Никога не се знае, може би ще откриеш лара. Да, шегувам се. Само ти ще го видиш тук. И така, всичко е готово и лавата се е превърнала в течно вещество. Ами, знаете, нещо като дъвка е. Хайде да започваме, готови сме да излидаме. Как мислите, през колко стъкла ще мине ларата?
хайде да спамим в коментарите, само не надничайте. Пишете честно вашите коментари, 2 стъкла, 3 или може би всички. Честно казано, сами аз нямам представа, мисля, че ще са 3, не повече. Добре, хайде внимателно вадим лавата. Уф, горещо е, притеснявам се, давай. Вау, това беше неочаквано. Добре, че си сложих слушалките и стоях надалеч. Помогнете ми да махна лавата. Така, трудно е. Държа я, взимай, нали? Ето. Леле, само едно стъкло, това е невероятно. Дори не го вярвам. Мислех, че имаше поне 3 чаши. И вижте, горният слой се е спъкал. Състои се и от 2 чаши, та. Ахаха, мамка му, това беше неочаквано. Да, лавата премина през 2 чаши, но това не е достатъчно. О не! Три чаши лава минаха, четвъртата все още не разбирам. Дали е минала или не, това вече ще видите при монтажа. И напишете в коментарите, лавата мина ли през 3 чаши или през 4. Колко да и броим, просто тук пирамидката се спука. А сега преминаваме към нагорещената мед. Ще взема по-малко от нея, защото много се разплисква и така или иначе ще изтече. Така че 5 кг мисля, че ще стигнат. Хвърляме я в нашата пещ и тя се топи много бързо. Температурата й на топене е по-ниска от тази на лавата, но е по-течлива. Надявам се, че честно ще премине. И 4 стъкла. Този път вече сме взели всичко предвид и слагаме тухлите легнали, защото така няма да се търкаля. И конструкцията би трябвало да е по-здрава. Добре, хайде вече да разберем кое е по-горещо на жижената мед или истинската лава. Да започваме. Изключваме пещта и вадим тигела. Така, тогава... хайде да започваме. Давай! Този път бяхме само съсредоточени. Медта по някаква причина направи всичко толкова бързо. Разбира се, първото стъкло беше малко по-бавно, но дори малко мед изтече, затова после стана по-забавно. И вижте, тухлите не паднаха, така че определено не е заради тях. Лично аз смятам, че това са честни 4 прониквания от нажежената мед. Мисля, че тя би могла да пробие и може би 8 стъкла. Между другото, ако искате 100 000 лайка и ще повторим, мога да купя и закалени стъкла. Те са термоустойчиви, защото дори вече сме го пробвали, макар и извън кадър, с закалено стъкло с дебелина 9 мм. Мети го издържа без проблем. Чакахме 10 минути и нищо не се случи. И когато вече започнахме да изключваме камерите и да се приготвяме да си ходим, изведнъж бам и това се случи. Изключих всички камери и си мисля, че ще искате да го видите от различни ъгли и да проверите колко закалени стъкла може да пробие на горещената мед. И лава също е на пан. 100 000 лайка и всичко е във вашите ръце, ето ви предизвикателство. А до тогава се абонирайте за канала и не забравяйте да включите камбанката, ако искате да сте първи. Успех на всички и чао-чао!